И сме се обадили на 112, няма нищо, ето и дет мина и сега, ама той ни фърля пясък, той само го заглажда. Много е зле. Ми пътя е хлъзгав, ето на Козница няма минаване, просто не е много снега, но просто е заледено. Опесечено ли е? Не. Снигурин мина надолу, мина нагоре без пясък. По-лошо направи, то го направи това хокей на лед, ако имаме някакви щипови да играем тук хокей на лед, отново на изненада снига. Отново. Не може, знае се, че днеска ще вали, няма да мина да го пуши още от самото начало.